Добър ден! Днес наш гост в рубриката Активизия е доктор Христо Панчев. Той е доктор по семиотика и информационни науки и автор в сайта Климатека. Поканихме Христо Панчев, за да говорим за невежеството, но преди това първият ми въпрос е как се променя модела на комуникация при различните казуси, като озонов слой, климатични промени, замърсяване на въздуха. Първо, благодаря за поканата да съм в това интервю на Булинг. Благодаря и за интересната тема. Модел на комуникация естествено е различен според различната тема, но при боравенето с кризи има нещо, което си прилича независимо от тематиката. И това е, че на първия етап ние трябва да дефинираме проблема, да навлезем в него. В втория етап вече научно обосновано ние да изведем някакви решения. И в третия да постигаме глобално съгласие за начините, по които трябва да се действа. И вече четвъртия етап от тая така доста опростена схема, четвъртият етап е прилагане на съответните решения. И това важи за всяка криза, която ни се изпречи. Такива има много, ние живеем в такива, справили сме с такива, с някои не успяваме. За други дори не знаем, че предстоят. Мога много примери да дам. Например, антибиотичната резистентност. Това е много интересна тема и някои определят като следващия голям проблем след климатичните промени, но все още не е станал толкова мейнстрим. Но по отношение на тези, които стана дума за озоновата криза, климатичната, замърсяването, много интересен пример с озоновата криза, защото тя е енциклопедичен пример за глобален успех за справяне с такъв проблем и съответно климатичните промени са, за съжаление, пример за неуспех. Значи 80-те години, още края на 70-те дори, става ясно, че хлорофлуоровъглеродите, там CFC, това са устойчиви газове, които се ползват за разредители, в дезодорантите, за преносител на аерозол, за пожарогасители, за куп неща, които нашия живот е свързан. Но се оказва, че съдържанието на хлор е много опасно за озон. Когато те се освободят, се качат горе в стратосферата, под влияние на ултравиолетовото лъчение, се разпадат и тогава хлора започва да атакува озоновите атоми. Установява се каква е причината и се преминава към действие, решение, ограничаването на тези съставки. И много интересно това, което се случва след това. Всъщност, темата много бързо навлиза в масовата култура, в медиите, веднага се възприема и още преди да се стигне до въвеждане на ограничения, значи още в края на 80-те, продуктите, които съдържат тези съставки, продажбите им спадат с 50%. И причините за това са няколко. И причините са много интересни да ги сравним към другите кризи от подобен вид. Едната причина, разбира се, те са много повече от те, които аз ще изредя, но едната е, да го наречем семиотичния заряд на тематиката. За разлика от климатичните промени, тук имаме много богато назначение, послание, богато значение на знаци, тема. Да кажем, озона много бързо се възприема като щит, дупка в щита. 80-те години също така са времето на междузвездни войни, на поредицата. И дори децата разбират и си представят тази тематика, как пробития щит ни прави уязвими.
Също така, по това време започват веднага телевизиите да излъчват UV индекс заедно с прогноза на времето. Много интересно, започват реклами на слънцезащитни кремове, с което не само се рекламират съответните продукти, ами се рекламира и опасността, причините за нея. Значи, идеята, че слънчевите лъчи нагряват земната повърхност, тя нагрява, инфрачервеното лъчение нагрява въздуха и вече според деликатния състав на този въздух ние имаме различно количество топлина, което се отдава обратно в космоса или се задържа тук. Лек дисбаланс на въглеродния диоксид, на парата и на други парникови газове правят така, че се задържа повече топлина. Но виждаме колко много асоциативни точки през които трябва да минем, за да се изгради една такава представа, за разлика от Междузвездни войни и щита, който е пробит. В последната си публикация вие анализирате феномена фабрикуване на невежеството. Какво представлява това? Да, фабрикуването на невежество също е част от нещата, факторите, които в озоновата криза, понеже за нея сега стана дума, играят важна роля и съответно и в климатичните. Значи, има една друга тема, гореща криза, възприятието за непосредствена опасност. Както споменах сега за озона, това веднага се задейства много. Децата, които са изложени на слънце, това е много опасно, трябва да ги приберем, да ги намажем с крем, но задейства много инстинктивни бързи реакции. И тогава няма време за фабрикуване на невежество. И това е един от големите успехи при озона. Просто не остава време. Иначе индустрията винаги има интерес да промени дискурса, да промени фокуса и да се защити чрез фабрикуване на невежество. Всъщност фабрикуването на невежество е един термин, за който стои много ясно значение. През 70-те години става ясно, точно през 79-та всъщност става ясно, че цигарената индустрия е взела решение, и то решение, което датира вече на 10 години. Става дума за един документ, който изтича в публичното пространство. 10 години той е отлежавал по разни архиви, в което индустриалци от този сектор стигат до извода, че трябва цитата, ще си позволя да цитирам: "Нашият продукт е съмнението, тъй като той е най-добрият начин да се конкурираме с базата от факти, която съществува в съзнанието на публиката." Това изречение води до създаване на нов клон в науката, гнотология, който е наука за генерирането на невежество, целенасоченото фабрикуване на невежество. Иначе, че ние си фабрикуваме невежество волно и неволно в ежедневието, чрез масовата култура, рекламата и така нататък, това е едно на ръка. Но в този период става ясно, че фабрикуването на невежество е конкретен финансов интерес, корпоративен интерес. И не за пръв път това се случва. Разбира се, цигарената индустрия просто отключва това нещо, то става най-видимо. Но да споменем и оловото в бензина. Значи 60-те години още Петърсон, 65-та, публикува едно изследване, в което установява, че замърсяването в кръвта с олово идва от бензина тогава. През тези години в бензина се слага добавка оловна, за да по-добре за двигателите. Значи 71-то той е изключен от научната общност, от там един съвет, който той е бил основен експерт. Изключен е заради това, започват да се финансират контраучени, които да оборват неговата теза. И чак през в края на 80-те, 86-те всъщност, се въвеждат законови промени, които изваждат оловото от бензина. И чак в края на 90-те вече, не в края, 90-те години някъде започва да се вижда в кръвта, която се взима, говорим за деца, хора, с 80%
спаднало замърсяването в кръвта с олово. Значи виждаме за 3 десетилетия отнема, кажи речи, за нещо такова да се пребори с системата, истината, да се пребори с вече генерирането на невежество, с такива псевдоексперти, които са платени, за да внасят съмнение, за да публикуват неверни научни изследвания. Генерирането на невежество има много методи. Първият и типичен е манипулирането на методологията в едно научно изследване. Да кажем, има значение сега хипотетично говоря, да кажем изследване за вредата от цигарен дим или вредата от даден замърсител. Има значение дали се прави експеримента върху плъхове, върху зайци или някакви такива други. Съответно, този, който иска да генерира невежество, избира така методологията, че да му излязат резултатите в полза на този, който плаща. А може ли да дадем конкретен пример от нашата действителност? Вие наскоро организирахте акция срещу горенето на отпадъци в София. Има ли връзка с фабрикуването на невежество? Като говорим за фабрикуване на невежество и изгаряне на отпадъци, не можем да не поздравим Столична община с нейните, особено на мнозинството на партия ГЕРБ и националистите, които 10 на години, извинявам се за политизирането, но 10 на години се опитват да ни убеждават, че това е една чиста технология. Това е генериране на невежество и тук подхода, любимият подход има го и в учебникарския вариант, енциклопедичния вариант на генериране на невежество, позоваване на авторитети. В нашия случай позоваване на добри примери от чужбина. Общината много обича да цитира Виена, защото там има от 70-те години инсинератор. Цитира се Швеция, Стокхолм, но се пропуска факта, че Виена е на Дунав, там въздушните течения са коренно различни, вятъра тече по едни посоки, докато София се намира в котловина. Още аз както съм роден, по това време си има мъгли, но едно време можеха да се дишат. Сега заради енергийната бедност и това, че хора са принудени да губят боклуци, въглища и всякакви намерени неща, за да се топлят. Автотрафика, естествено, допринасят за това въздухът да е изключително замърсен, доста високо сме в световните класации. Също така инсинераторът, който ще направи на моменти София трудна за обитаване, буквално, защото тук говорим за 180 хиляди тона боклук, който ще трябва да се изгаря. Независимо, че София генерира по-малко, за да се изплаща този инсинератор, София ще трябва да внася боклук от други общини, от чужбина, боклук, който трябва да се пресова на РДФ, на тези брикети и да се изгаря. Разбира се, тези технологии предполагат очистване, което никога не е 100%, но колкото и да се очиства, в периоди на инверсия, когато, да не обяснявам какво е инверсия, но тогава се задържа долу мръсния въздух, той няма как да се проветри. Тогава колкото и да пречистваш, то боклука остава. Остава там, диша се и не случайно в България на водещи места в белодробни заболявания и алергии, астми и куп други неща. Да, можем да говорим и тук за генериране, за фабрикуване на невежество, защото очевидно общината иска да се справи с дълга на това дружество, което е към 1 милиард лева. Показва това, разбира се, колко добре се управляват активите на София. И иска да си реши проблема с построяването на един мегазавод, който вместо да плаща за газ, да гори ефтини боклуци. Но прикриването на факти, прикриване на истина, заобикалянето на очевидни неща, като географското положение на столицата, си е пар екселанс генериране на фабрикуване на невежество. Добре, благодаря. Много интересна информация. Сега предлагам да се прехвърлим отново по река Дунав, но да спрем в Будапеща
И ще включим Павел Антонов с неговото мнение по въпроса за невежеството. Здравейте и благодаря за възможността да участвам в този разговор по темата за невежеството. Направих си труда с няколко клика да проверя най-популярната дефиниция в интернет. Тя е: невежеството е липса на познание и липса на информация. В областта на познанието основният инструмент за неговото набавяне е науката. В сферата на предоставяне на информация основен механизъм са медиите, а в последно време социално-мрежовата комуникация в интернет. Ще се опитам съвсем накратко да обясня каква е разликата, но преди това да дам един много интересен пример за това как се чупи връзката между тях в областта на промените в климата. Двама много продуктивни изследователи в Съединените щати, братя Бойков, не са българи, както установих, през годините достигнаха до една много интересна находка и тя е, че когато се гледа потока научни публикации на тема изменения в климата, научният консенсус е почти единодушен, над 90% от публикуваните в издания с висок научен престиж публикации утвърждават, че промяната в климата първо е факт и второ се предизвиква от човешка дейност. След това един също така сходен преглед на публикациите и то подчертавам качествената американска журналистика, изданията, които претендират, че спазват нормите на журналистиката, придържат се към тях. За същия период от време установява се, че там посланието далеч не е толкова еднозначно, че там доминира посланието, че все още съществува колебание. Каква е причината за това? Твърдят авторите една норма в журналистиката, която сме свикнали по принцип да възприемаме като нещо положително и тя действително е такава. Тя има за цел да обезпечи обществения интерес. Това е нормата за баланс. Всеки журналист, чувайки твърдението на един учен, се чувства длъжен да предостави микрофона или да интервюира и друг учен, който да даде обратна гледна точка. По този начин аудиторията обаче получава погрешното впечатление, че съществува някакъв научен дебат. Няма как дебатът да бъде между учен, чието мнение съвпада с научния консенсус, и друг, в повечето случаи, зависим, платен от една или друга индустрия, или такъв, за който независимата научна мисъл не се съгласява с неговите тези. Тоест, тук се получава така, че журналистиката и медиите манипулират, предотвратяват информирането на обществеността. Това, разбирате, всички знаем до какво води и в политическо отношение, и по отношение на поведението на самите хора. Виждаме го пред очите си в момента с дебата около епидемията COVID и липсата на реална представа, особено в България, у хората, какво действително казва науката. Подчертавам още веднъж, науката не е нещо, което се прави в телевизионното студио и се комуникира в телевизионното студио или в едно или друго интервю от един учен, колкото и той да е реномиран, колкото и той да е безспорен като авторитет. Науката е нещо, което се прави съвкупно в научния дебат, в тези научни специализирани публикации, и там всички учени са конкуренти. Те спорят един с друг и всъщност подозрението, че да, те там са се събрали в един клуб и си решават кое, как да се каже, не е точно обратното. Те там всеки се бори с другия с силата на научните аргументи, на методите, на доказателствата и изключително трудно взаимно си приемат твърденията. Тоест веднъж приети там твърденията, веднъж стигнал до там научния консенсус, е изключително важно да се информира обществото за това, а не в обществото да се създават обърквания
И накрая на това все пак включване да споделя, че тази стратегия на създаване на объркване, на насаждане на невежество чрез съмнение не е нова. Тя е практикувана винаги през годините, но поне откакто съществува журналистиката, нейн първопроходчик е била тютюневата индустрия. Тук ви показвам една много хубава и най-така нашумяла на тази тема книга. Това е "Търговци на съмнение" от Наоми Орескес и Ерик Конвей. Излезе през 2010 година, съвсем наскоро и документален филм по нея. Тя синтезира находките, които показват как тези тактики на съмнение, утвърдени, така да се каже, от тютюневата индустрия през 90-те години, се възприемат и разширяват от индустрията на изкопаемите горива, която има най-голям интерес от това да се объркат хората, да се насъди невежество по отношение на климата. Съвсем нова и много интересна ще бъде научната преценка по отношение на това кое и по какъв начин води до това объркване и подвеждане на хората и по отношение на ваксините, но нека спра до тук и да оставя разговора да продължи. Благодаря ви. След като чухме интересната гледна точка на Павел Антонов, продължаваме с доктор Христо Панчев и аз имам следния въпрос. Каква е ролята на социалните мрежи за фабрикуването на масово невежество в последните години? Много дълга и интересна тема, но няма как да говорим директно за социални мрежи, без да говорим за средата, в която те ни се случват. И особено когато говорим за климатични промени, нали, за по-специфичните теми, може би първи въпрос е защо научната информация не успява. Естествено, първи отговор е да, социалните мрежи са много по-флуидни, много по-бързо тече, сбита, кратка, лесна за възприемане информация. Но за съжаление в научната информация има заложени такива проблеми, бомби, които ни позволяват да достигне докъдето трябва. Всъщност, един от основните проблеми е, че научната информация е направена като учения пише дадено изследване, то не е предназначено за масовата аудитория по презумпция, то е предназначено за неговите колеги, peers, нали, peer review се прави. Затова винаги звучи толкова високо, толкова трудно за възприемане. И това е огромен проблем, защото с развитието на технологиите, на науката там все по-специфично, все по-трудно да за възприемане от масовата аудитория. Затова големите издания, като най-старите научни издания, като Science, Nature, вече имат Facebook страници, имат отдели, които пишат по-популярни варианти на тежките научни изследвания в рамките на една страничка, нали, нещо скоро ще отворят сигурно и TikTok, не знам, но би трябвало да го направят, защото е необходимо науката да се комуникира нон-стоп. Но това, което е по-важно, според мен е не да се комуникира толкова новата наука, защото то е нещо необятно, нали, то върви постоянно, а да не забравяме да комуникираме и старата наука, неща, които са вече отдавна известни, като това, че Земята е кръгла и защо е кръгла, това, че ваксините са създадени да помагат и че дължим това, че не умираме на по 30-40 години вече, както само преди 1-2 поколения, нали, по време на туберкулозата. Дължим до голяма степен и на ваксините, и на хигиената, които са дължим на науката. И сега споменахте за ваксините, а каква е ролята на журналистиката в целия този процес на комуникиране на науката с по-широките маси? Очакваме от журналистите до голяма степен да свършат тая несвършена работа и на науката, да комуникират тези теми, но трябва да сме наясни, че те не са подготвени, не защото са лоши хора, ами защото това изисква специфичен профил, специфично разбиране и на науката. Ето, например,
нещо, аз което много често обяснявам и съм спорил с много хора, какво е науката. За много хора науката е някаква догма, някакви стари хора с бради и по прашни университети, които казват, аз казвам, че е така, защото съм професор. Не, науката е много просто нещо, това е методология. Методология и нищо повече. През хилядната история на цивилизациите, когато е нямало наука, учените са си ползвали друга методология. Наблюдението. Наблюдаваш, че нещо работи по един или друг начин с продължение 100, 200, 500, 5000 години, както китайската медицина, да кажем. Нали, наблюдава се, че като натиснеш тук, нещо се случва с нали, някаква друга част. И така постепенно се стига до създаването на акупунктурата, която в много от западни държави е приета дори по здравната каса ти поемат лечение с това. Въпреки че традиционната наука, която вече работи с научна методология, не може да обясни по нормалния, т.е. не е свързано с кръвопотока. Нали? Традиционната медицина така горе-долу работи. Пиеш качество, отива в стомаха, после по кръвен път, нали, стига до където трябва. Това нещо се наблюдава категоризирано. Докато старата методология, тя наблюдава, че нещо се случва, но не казва защо. Значи в науката вече, новото нещо, което да кажем от 16-17 век насам започва да набира скорост и сила. Защо набира толкова сила? Защото много конкретно. Науката не е нищо повече от слагане на нещата в кутии, измерване, смерни единици, които са приложими навсякъде. Дали ще го направиш тук, ще го измериш тук, метъра си е метър, дали ще го измериш в Китай, килограма си е килограм. Нали. Работим с мерни единици, с точни данни. Социалните мрежи създадоха много рязко една среда, в която всяко мнение е равно на всяко друго. Значи, ако консерваторите в Англия казваха, че срещу социализма, нали, че няма как да стане, защото театъра няма само първи редове. Фейсбук изведнъж създаде реално тая утопия, в която всички сме в един театър, в който седиме на първия ред. Не само, че сме на първия ред, ами си качваме на сцената и се получава нещо, представление, което аз не съм сигурен, че искам да гледам. Защото не всяко мнение е равно на друго. Моето мнение по въпросите, например, за генерирането на невежество, да бъдем по-конкретни, темата с ваксините. Аз искам да ви кажа, че в цялата тая случка последните 2 години съм изключително пестелив в моето мнение, как го изразявам в социалните мрежи по тези теми, защото аз не съм вирусолог. Въпреки че в дисертацията си съм още 15-16 и преди това доста дълго я писах, но съм изследвал темата за разпространението на ебола, именно в Африка, как това влияе и на други такива вирусни заболявания. И общо взето знам за изследвания, които се очакваше това да се случи, защото имат достатъчно такива критични точки по земното кълбо, в които животински свят се среща с човешкия, ниска хигиена, нали, като пазарите китайски. И рисковете са много големи за генериране на такива нови патогени. Въпреки това аз не си позволявам да говоря, но много хора си позволяват с малко разбиране да говорят. Това е Дънинг-Крюгер ефекта. Да завършим днес нашия разговор и аз все пак да добавя, че писането в социалните мрежи е едно да пишеш на пясъка на плажа. Така че по-добре е да пишем като текст и да издаваме неща в научни издания или в популярни издания, така че да остава нещо и като писмена следа. Благодарим много за интересния разговор. Доктор Христо Панчев беше гост на Активизия, Фондация Булинг. Беше ми много приятно.